Ефекта на сложната лихва е поредната кукичка, която хората, които продават мечти, които продават интернет курсове, личностно развитие, финанси, всякакви такива модерни контент продавачи, използват думичката сложна лихва, compound ефект, за да ви примамят. Реално човек трябва да вникне по-дълбоко в нещата, за да осъзнае, че това е само кукичка. Да, със сигурност помага да използвате Dollar Cost Average. Нали, да не наливате цяла къща в дадена инвестиция, ами да отделите по някакъв малък процент от всеки, нали, в нещо, което искате да инвестирате. А, нали, това помага, нали, да се осредни инвестиционната цена, нали, инвестицията. Сигурно спомага, нали, печалбите от дивидендни а, от дивиденти от акции, нали, като купувате още акции от дивидендите, а не ги вадите парите, сигурно помага и има значение колко дълго ги държите, но това, което увеличава реално стойността, е пазарната евалуация. Колко струва компанията, ако би се продала на пазара и вие какъв дял имате. Реално Уорън Бъфет купува първите си акции, си Coca-Cola акции 88. Така, Coca-Cola 88 е дори трябва да го зумна. Coca-Cola 88 е $2-3. В момента Coca-Cola е, сега ще ви кажа, един месец, Coca-Cola в момента е 63, т.е. по 30. И има и нещо друго. Големите компании, нали, които са публични и които са регулирани, извършват разсепвания, сплит, така наречения сплит. Се вижда, е имало от 88 насам 4 разсепвания, т.е. тези акции, които той е купил, са се умножили по 8. Абсолютно аналогично се случва и с акциите на Тесла. Ако видите, има от 2019, 2023, нали, буквално по 10 се вдигнали акциите, но акциите на Тесла се разцепили на два пъти. Веднъж 5 for 1 2020 и още веднъж 2025 3 for 1, т.е. по 15. Нали, съответно, точно за това е това рязко обесценяване на дадени места в историята. Просто защото се е увеличила бройката и всяка единичната акция вече започва да струва по-малко. Но този, който е притежавал акции, ако като публични компании, нали, е регулирано да не може да се увеличи количество акции
без това да се разпредели на собствениците, т.е. това, което е направил Зукърбърг с първия си партньор, нали, да увеличи количеството акции, без да увеличи процентния дял на съсобственика си. Като публични компании това не може да се извърши, така че всеки, който има акции при сплит, нали, получава, нали, съответно струващи по-малко, но толкова колкото е имал, колкото е сплита. И като са леснати тези компании на борсата, реално печелят и от това, че са близо до принтера за пари, до централните банки, до новите пари. Всеки, който осъзнава, че количеството пари се увеличава, ги влага в неща, които са ограничени. Биткоин, недвижимо имущество, акции от компании, които нали, се развиват и печелят. Реално развитието на компаниите е това, което печели, а не акциите, а не, нали, играта на борсата, което си е хазарт, кога ще е нагоре, кога ще е надолу. Ето пример на каква цена Мъск купува Тесла. Тесла купува биткоин 38. В момента е около 60-70. Т.е. дори не е и по 2. Реално количеството, това е 2 коя секунда, 2021, реално цената на Тесла, на акция Тесла, не се е мръднала много тогава, но е имал сплит 3:1. Тоест Илон Мъск е, притежавайки акции на Тесла, са увеличили като евалуация 3 пъти, докато нали, парите, които са вложени в биткоин, дори и 2 пъти не са се увеличили. Нали, съответно, като регулирани, като участници на регулирани пазари са подвластни на войните между Америка и Китай, Америка и Русия, доставчиците на суровини, нали, просто много са зависими от това къде и как работят, докато биткоина си е изцяло отделна паралелна вселена, която си има и своите плюсове и минуси. Но това, което исках да кажа в това видео, е ефекта на сложната лихва. Реално този ефект се използва фалшиво, нали, с половинчата истина от хората, които се опитват да ви продават мечти.